Знаеш ли, че почти 2 милиарда души на планетата говорят английски? А руският е вторият по популярност език. Испанският език също е много разпространен. Френският език е езикът на дипломацията. А италианският е един от най-мелодичните езици. В Европа много хора говорят немски език, защото това е езикът на техниката. Напоследък, китайският език става все по-популярен. Това е заради търговията. Представи си колко би било хубаво да можеш да преведеш всичките си видеа на какъвто език поискаш. Еха, това би било наистина фантастично.